Здравейте, аз съм Шарохекс, мен е Балан Пъй, както виждате не си играме GTA 5 синглплеер. В момента продължавам онази мисията Assassination. В момента убих онзи, който трябваше да го убиеме. Значи, вие казахте, че или на тераса, или е отдолу, или ни е бъгнато. Той се оказа на онова, дето се издига нагоре, дето чисти прозорците. Доста хора това го казах. Значи аз не съм прочел правилно. Или съм запомнил грешно. Едно от двете. Убихме го с снайпер онзи. Изобщо си нямах никаква идея, че е там, той не се вижда. Не, ние когато изпълнявахме мисията беше тъмно и... Да, то беше и тъмно и не се виждаше. И в момента, когато съм с калашник, не знам защо, но той не се вижда. Но обаче, когато включа снайпера, се вижда главата му и малка част от него. В момента имаме още минута и 45 да убия последния човек. Защо ме прекара от тук, не знам, през тези баири тук. Няма да минавам отстрани, за да не се хвърлят, което може да ме забави още повече. Май трябваше да мина през града, защото тук ме прекара. Това е много тъпо. Уж най-прекия път пък. Добре, той е на този път. Той движи ли се или не? Не. Добре, минута и 20. Не мисля, че е спрял там. Поне не ми изглежда на карта да се движи. Чак аз да не гледам много, че... И в момента виждате, аз съм с кола. Предишния път бях с мотор. Но реших да взема кола този път. Движи се. Движи се, факт. По-бързо. Той е с кола. Той е с мотора. Аз мотор е. Добре, директно викам да го бутна или... Не, щит, пази се бе. Давай. Айде бе, не мога да го целя, фак. Господи, 50 секунди. Аз изкарах хакъла, казвам си 5 секунди. Убих го. И сега... И какво стана сега? Добре, ето сега звъниме на Лестър. Hey, L, it's done, homie. All of them. Very good. I'll be in touch. И така, би трябвало сега мисля да приключи, да, точно така. Минахме на The Multi-Target Assassination с 75%, това значи Silver, както виждате. Сега, дадени 5000, добре, това не ме интересува, давам yes. Я виж друга мисия сега. И сега, голямът въпрос, имаме ли други мисии? Я дай нагоре. И тъй, с този герой, виждате, нямаме други мисии. Не, трябва да ни звънат по телефона, човек. Да, но май трябва да сме с Франклин или не. Ние сега сме с него. С Франклин ли сме? Да. Освен да преключа на Майкъл, не знам, понеже и с трите герои пробвах и трите героя ми искаше ето тази мисия, което значи, че ако не мина тази, няма да ми даде други. Той изобщо в момента не ми дава други мисии. Помислих, че се появи нещо ново. Да преключа освен на Майкъл или не? Добре. Щупих пейката. Чакай, аз обърках копчето. И така, преключвам на Майкъл. Надявам се да ни се отключила някоя нова мисия, понеже имахме само една. И сега май ме спална в неговата къща, понеже като гледам... Не е неговата къща. И така, да видим сега. Излиза от някъде. И така. Виждате, няма други мисии. Защо така става? Трябва да ни звънат по телефона, човек. Това тук какво е? Това е някакъв гараж. Ето това ако мина. Ремпейджа. Мисля, че няма нищо да ти включи. Я включи с Тревор, ако искаш. Добре, да ярвиме той какво прави, понеже когато включваме на него, по принцип върши някакви глупости, но да видим сега. Надявам се той поне да има... Защо отиде нагоре, като плажа е надолу? Той си е близо до къщата. Защо така е гледката? Той не много да бъде, той е вътре в къщата. Гледа анимации, да. Голям мъж гледа детски. Добре, сега ще се наложи да излезам от къща, иначе няма да мога да видя дали имам мисии. Добре, имаме и гости или по-скоро гослини или той е съквартирант нещо. То помежду другото тази къща не е на Тревор, така че аз вече забравих даже и на кой беше. Но не ме интересува.
Добре, да се махна просто от тук и да видим сега. Имаме ли мисия с Тревор? И отговор е... Не. Добре, я отиди, ако искаш при тези кръгове да видим какво ще. Кръговете. Да. Така, помислих си, че заби. Добре, ето това е колата на Тревор, ще я взема нея. Айде бе. В града с такава кола. Малко смешно, но все пак. Добре, миля и 20. Дали ще мога да прескоча това? Не. Фак. Добре, как може така малка ограда да не може да бъде прескочена? Ако чувате в момента малко обучение като от трактор, да знаете това е от лаптопа. Добре, ай. Какво е това синьото? Това е някакъв приятел, мисля. Добре, няма да тира да гледам. С Тревор бях сигурен, че имахме едно да ходиме на лов, а сега защо го няма? Понеже погледнах, поне не го забелязах на картата, може да го има, но аз не го видях. Дори няма значение, отиваме там да видим какво трябва да стане. Би трябвало да направим някакви сделки за... Трева, не да. Марихуана. Абе, знаете, Тревор не е нормален човек. Уау, щупих тази ограда. Това не го знаех. По-скоро не знаех, че е възможно такава ограда да се щупи. Понеже не съм се блъскал, не съм играл синглплеер от доста време. Последният път, когато играхме синглплеер, беше когато фейлнахме онази мисията с Янейшъна. Айде де мръднете, аз мислех, че ще успея. Не беше това, човек. Не беше ли това? Не, нали... Нали си правихме едно състезание и после за тази колата, дето трябва Да, сетих се. Тук що се сетих. Да, това е на голф игрището, интересно. По-скоро не на голфа, е в това голямо нещо, имението. Тук имаше един невероятен лоурайд, ето го добре. Сега бавам пъс чуди защо заобикалям, защото входа е от другата страна, поне толкова си спомням. Ето тук май ще мога да вляза и... да. Така, на голф игрището с тази бракма. Опа! О, трябва да отхранеш. From еди кой си. О, не. Полиция ме подгони. Холи. Побързай. Убий ги, човек. Убий ги. Чакай. Те ще убият. Скри се. Скривам се. Чакай сега. Айде бе, оръжие. Човек, по-бързо, справи се. Измъква се. Да, но не мога. Човек, ще те убият. Убий ги тези двамата, взимай колата и... Добре, защо не мога да се прицеля? Защо не мога по дяволите да се прицеля? Къде са те? Убиха ме. Добре, с един куршум ме убиха. Как е възможно? Какъв фейл само? Трябваше да убия този с голф количката. Това беше главната цел. Добре, сега... Нямам нищо. Добре, сега ще опитам да го убия с снайпер. Убих един. Убих втори. Трети. И мисля, че не останаха. Да, добре се справих. Опа, има още един. Къде обаче той? Добре, умря и той. И сега трябва да откраднам просто голф количката. Много ми е чудно как ще избягам с нея. Понеже ме гони полиция, както виждате. И по-скоро къде трябва да я закарам? Чакай бе. Голф количката трябваше да открадна. Да не би да е тази тук. Не, взе някаква част, човек. Аз не видях изобщо. Добре, сега просто трябва да избягам от полицията. Да. Най-добре май ще бъде ето тук да си остана, докато се премахнат звездичките и след това да напусна. Опа, те влизат от другата страна май. Просто тук ще си върта. Не, фак. Край паднах. На косъм бях да падна. Добре, сега звъня на Нигел. Word up! I said it, Mrs. Thornhill. I persuaded Mark Fostenberg to donate one of his golf clubs to your Museum of Dysfunction. Oh, bravo! It will take pride of place on the wall above Jill von Krastenberg's pregnancy test. Speak to you soon. I love Americans. You're all so brash and uncomplicated. Добре, минахме мисия, това даже беше и мисия, вау. Ето сега вече би трябвало да ни се отключи нещо, понеже минахме ето това нещо.
Виждате. И така. Я да видя. Ремпейджа отново. Има други малки кръгове, което също означават нещо. И те трябва да бъдат преминати. И добре, защо не изписва колко процент от играта съм минал да сейфам. Това явно... Не знам. Това изобщо не искам да се сейфа или по-скоро не е чак толкова голямо. Даже с голф количката не мога да щупа това. Смятай колко е слаба и бавна. Дигни. Добре, вдигам сега. The guy keeping you out of the gas chamber. Townley's on his way. We need to talk face to face. Warehouse, Каза... Dutch London and Banning. Oh, we can do more than talk, my friend. Добре, каза, че иска да говорим лице в лице, което значи... Сега ли трябва да отида? Да. Чупя! Човек, аз не мога да го чупя това, как да мина? Добре, излез от някъде, човек. То няма май друг вход. Чакай, да. Казва ми да приключа на Майкъл. Да превключвам ли? Да.